Сротени навеси, пробити покриви и свлечена част от защитната ограда. Така изглежда античното съоръжение, запазило историята на района от преди 2000-летия. До ценните останки достъп може да има всеки, тъй като обектът не се охранява. И въпреки, че автомагистрала Струма е само на стотина метра от останките на античния град, достъпът за автомобили е невъзможен, а причината е липсата на пътна инфраструктура. Загубите, за съжаление, са в това, че нямаме възможност да откриваме нови работни места. И ако трябва да съм по-точна, да не говоря за цифри, но при евентуално 5 милион пътникопоток, аз не говоря за организирани туристически групи, 20% до сега, това са 1 милион. Направете сметка около 2000 и колко човека са на денонощие, за 1 час 155 човека. Тези 155 човека или този 1 милион само да ползват туалетни, да речеме, направете сметка колко ще са доходи за общината. Ангажимент към опазването и стопанисването на обекта имат Министерството на културата и Община Благоевград. И двете институции обаче разбраха за състоянието му от нашия екип. Аз лично бях много учуден да видя това съоръжение само 2 години след пускането му в експлоатация да се самоунищожи по такъв начин. И още днес ще изискам от администрацията и от звеното, което се занимава с ремонтите, първо да се свържат с фирмата, която го изградила, защото предполагам, че има някакви гаранционни срокове, и второ да предприемат спешни действия по защитата и опазването както на периметъра, така и на съоръженията. И докато древните останки на Скаптопара устояват на температурните влияния и административните пречки, хората могат да се насладят на културното наследство край Благоевград само през прозорците на автомобилите, преминаващи с висока скорост покрай него.